И сега да направим първо една малка изненада. Ако може да заповядате ни приятни дами тук в студиото. За кака! За кака! Трябва да направим една малка приятна изненадка. Много благодаря. Добре сега, добре. Браво, бе! Браво! Браво! Невероятно! Да ти кажем, нашия подарък към тебе, днес да не те питаме от тия нашите въпроси. Ще ме питате или няма да ме няма да ме питате. Да. Иначе през цялото време сме решили и теб да те питаме. Боже, много хубаво ще бъде от тук нататък да знаете. Да питаме ли? Благодаря ви много. Мерси много. Зрителите обичат това е. Айде, айде, Хирли. А ти си мислиш, че уважаемите зрителки не те харесвали? Глупости! Няма те се опитват тук да ни седнат на столчето. Аз обаче искам да ти кажа, само да чуеш това прекрасно име Рая Пева. Чуваш ли го как звучи? Да. Значи тя пее, играе и директно в Рая те праща. Така е. Нямаш концентрация вече. Няма концентрация. Много е симпатично момичето, наистина ще се убедите. А между другото ти имаш ли представа, че тази маса, както и много други неща, ги е правил лично Алекс Ковачев. Ужас. Защо ужас? Защото ме е страх, той сега да не вземе тук, да си ги вземе обратно. Да си ги нарави и да тръгна с тях. Няма. Само да е поснял. А сега следва специалната изненада за всички любители на планините, малките кученца и предизвикателните фотосесии. Айде хапнем ние през това време. Гледайте, да. Защото ние имаме да ядем тук торта. Торта с крем. Тя не е просто готина мадама. Тя е жена, по която въздишат хиляди мъже, а стотици я сънуват всяка нощ. Тя е модел, телевизионен водещ, актриса и дори моден дизайнер. Днес опитваме да я настигнем, защото тя винаги е много крачки пред останалите. Омайната Венета Харизанова. А, добър ден! Добър ден, здрасти! Много ми как харесва с красиви хора да се срещам следобедно. И на мен много ми харесва, като изключиме, че кучетата дърпат. А кои са тези сладурчета? Това са ми децата. Имам още две вкъщи. Това малкото е Бепси, Йорки. А, Бепси е малко. А този е Макс. Бепси и Макс. Да. Другото е Дратхарт, което е на 8 месеца, но сега е излезнало от училище. И английски мастиф, за да скочиш. Не. Или тибетски. И Golden Retriever. Така, да съм фен на кучетата. С времето ти ставаш все по-хубава. Кажи ми как го постигаш това нещо. Крила имам ли? Имаш крила, ореол, всичко. Поред мен всичко до голяма степен е ген. Нали има една поговорка, виж майката, и ще разбереш как ще изглежда жената и след време, но здравословният начин на живот си оказва определено голямо значение. Тоест, не можеш да пиеш и да пушиш по цяла нощ, да си лягаш сутринта и да взимаш всякакви там видове добавки. Да. И в следващия момент ставаш на 30, събуждаш един ден на 30, докато си млад си казваш п***та му, искам да съм слаба, искам да съм красива, повечето така разсъждават. Предпочитам да бъда слаба, пък ако умра, умра. Това съм го чувала, затова ти го казвам. Повечето момичета така разсъждават и пият по една шепа хапчета. Другото, което ми прави впечатление, на разни кастинги, на които ходим често, примерно казват, търсим момиче, което да изглежда около 25-30 годишно за хикс роля. Да, окей, и в един момент на кастинга се явяват 20 годишни момичета, които кандидатстват за 30 годишни. Малко ми беше странно да питам момиче, извинявай ти кой набор си, тя да ми каже примерно 9-5 или 9-4. В следващия момент има яко бръчки.
страшно много тук филари и силикони, и което изглежда супер грозно, не мога да разбера защо го правят. Не можеш да си красив, да си млад и след това да си, вместо да използваш младостта си, да се направиш на чучело. Възрастна с подобрение. И няма актриса или модел в чужбина и ти много добре го знаеш. Виждал ли си актриса със сей такива? Не. Еми, и аз не съм. Това зависи за какъв жанр става въпрос. Най-вероятно в България е популярен друг тип жанр. Трябва да се снимат някакви други филми. Да. Аз отидах на роля за майка с дете и ми казаха, че съм пълен провал, защото изобщо не изглеждам на майка, която може да има 15 годишно дете. И на мен ми стана много тъпо. И в крайна сметка. Казва, че изглеждаш млада. Че изгубих работата. Добре, като заговорихме ние за майките, като заговорихме и за теб, и за този ген, не е ли някак е съвсем естествено да направиш някакво копие твое? Това мое копие трябва да се случи някога във времето, а в крайна сметка е ген, обаче не е ясно на кой гена ще бъде по-силен, нали се сещаш? Така че не е ясно дали ще бъде мое копие. Ще видим, дай Боже. А планувала ли си? Има ли някакъв план? Не. Когато стане? Никога не планувам такива неща. Защото винаги, когато планувам нещо в живота ми, без значение какво, то никога не се случва. Ма никога, никога. Примерно, бях планирала 2010-та. Така като ме гледаш, нямам дете на 8 години. И да, има някакви неща в живота, които не можеш да плануваш. И това е според мен едно от тях. Хората свързват живота на моделите с много блясък, разкошни места, екзотични, богатство. Какво се крие всъщност зад кулисите? Почивки, хеликоптери. Хеликоптери. Кажи го други, много мъже, випове, по много мъже. Випове, по много, по много. Ай ти го кажи отговора. А сега, интервюто е за тебе. Много интересно, защото аз съм извън обсега на всичко това повече от 10 години. Дай да си говорим истината. Снимам чат-пат нещо за приятели, за познати, като услуга. Ще кажа защо. В България първо не плащат. Не плащат както трябва, да си говорим истината. Тези среди се опорочиха преди повече от 7-8 години. В годината всеки месец има Мис Юни, Мис Май, Мис София, Мис Варна, Мис България. Следващото е модел на месеца, на седмицата, на бюста си, на тялото си. Разбираш ли? Ти знаеш коя е Мис България в момента, защото аз не знам. Заклевам ти се. Аз тази мацка, която е в момента, си спомням, че имаше някакъв грандиозен скандал. Аз не знам как се казва. Не знам как се казва жената от миналата година, от по-миналата година. Тоест всичко в България се опорочава. Не можеш да бъдеш модел 1,60. Аз не го разбирам. Честно ти казвам, не го разбирам. Не разбирам тези бюстове с тези устни. Тази физиономия обикновена е така. Нали, отгоре се снима, не е ли безумно? И се снимат по бельо. Не знам какво да кажа. Ти си професионален фотомодел от много време. Коя е най-безумната фотосесия, която си спомняш да си правил? О, тя е една. Както казват американците, клик. Веднага знам, разбира се. За едно еротично списание, с което изобщо не се хваля, правих го, напукна майка ми. Просто живеех за мига да го види и да направя семейно сътресение. Всъщност сътресението беше само единствено за мен. И се чувствах ужасно нелепо в момента, в който отиех на снимки. И нали, фотографа ми връчи. Между другото, аз съм единствената корица на това списание, снимала с бельо. По принцип, трябва да си дивидюс. Аз обаче бях с бельо. Такова дърво, ти не си виждал. Просто седях и се чудих как да избягам. И на втория кадър казах, тръгвам си. Фотографа знаеше само едно и гледам до ден днешен кориците с едни и същи вече толкова много години. Лъпни си пръстчето и си бръкни така, едната ръка така, другата така. Просто... Това е пълно удоволствие. Задай ми някое друго въпросче. След като се справиш толкова добре във всякакви ситуации, сега съм измислил следното нещо. Ние на думи не вярваме и искам да проверим всичко. Взел съм си един фотоапарат. Ти имаш ролята да се снимаш с случайни граждани, като твои партньори, а аз ще снимам. Готова ли си? Задавих се.
Да. Ами давай. Айде да пробваме. Айде сега да те видим. Аз ще дам. О, не, с тия двамата не. Те ни гледаха през цялото време на това. На кафето. Един трактор. Снимаме с шофьора, искаш ли? Айде. Извинявайте, може ли да се снимам с вас? Може ли много бързо за момент? А може ли и с вас? Абе, давай, много си готов. Добре. Мерси. Силен дебют. Следващата жертва. Може ли една много бърза снимка с вас? С кучетата. Много благодаря и на вас. Може ли една снимка бързо с вас? Айде! Трябва да си по-директна, изобщо без въпроси. Директна снимка. Аз докато той тръгна да бяга от нас. Давай, приготвяй се. Може ли много бързо да се снимам с вас? Между вас двамата. Мерси! Ще ви дават побити, ви благодаря. Една снимка ще ви използвам. Айде, приятна разходка. Ива, айде, стига толкова. Така ли? Ами, да. Е, на мен ми се искаше още. Е, още, още, ама не ми е удобно така. Добре се справяш. Да наритам на хората. Айде, още въпроси. Айде, друг път. Имам още въпроси и ще разделям снимки. Добре, айде. Коя е най-тежката ситуация, с която животът е сблъсквал? Стана ми много топло, мисля да се... мисля да се събличам след толкова този въпрос. Толкова тежка ли е била? Най-тежката ситуация, с която съм се сблъсквала, е здравословната ми ситуация, която беше преди 3 години и половина. И това е най-тежкият момент в живота ми. А тогава, в продължение на 2 години, се питах защо аз и защо точно на мен се случва това нещо. Казаха ми диагноза, че ще живея 2 месеца. Максимум. За съжаление, не знам защо човек трябва да мине през някаква такава... катарзис. През някакъв такъв катарзис, за да вземе да осъзнае важните неща в живота. Първо, пресях си, но най-важно, пресях си приятелите. Дори ако щеш семейството, най-близките ти хора, кой е до теб, кой не е до теб. Прибягнах към йога, към медитация. Аз съм човек, който абсурдно, абсурдно да не избухне, абсурдно да седи и да медитира. Изобщо не мога да се съсредоточа, концентрация нула. В един момент искаш, не искаш, започваш да се учиш и започваш да се събираш вътре към себе си и се обръщаш навътре към себе си и виждаш хората по друг начин, света по друг начин. И много неща, които преди смятах, че са важни, както ти каза, лъскавия живот, да ходиш еди къде си, ами ще ме направи ли много щастлива? Еми не. Добре, а появи ли се в крайна сметка такава диагноза, която да ти каже, че нищо ти няма и да се разбере защо са се случвали такива аномалии? Не. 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 И до ден днешен не. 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 Медицината е странно нещо. Аз съм докторско дете и вярвам на 100% на лекар бяла престилка, на химически лекарства и на медицина, медицина. В един момент, в който видях, майка ми дойде и каза, медицината е безсилна. Да, лекар съм, не разбирам, объркана съм, то не бях консилиум и не беше чудо. И аз казах, край, приключвам, край. Взех кучето, един самолетен билет и изчезнах. И почивах. И четях книги, много четях. Като започнах много да чета и влизах от една фаза в друга, нали, да се пречистиш. И станах вегетарианец. После си казах, веган, край, всичко спирам, ще ям само суровоядство. Ами не, ядях само сурова храна в продължение на 3-4 месеца. Имах и такъв период. Това не е ли много деструктивно за... Толкова деструктивно, че се усещам как нямам сили да хода. И всеки ден ставам по-зле и по-зле. И си казвам, му, аз съм шефа на здравословното хранене и начин на живота. И в следващия момент ставам по-зле. Просто тогава открих, че нито е... добре да си много здравословен, нито е добре да си много нездравословен и както хората са казали, трябва да има някаква златна среда.
Казва, че истинската жена има много лица. При тебе как е? Над 100. Истина. Как ги помниш? Не ги помня. Са в чантата. Нищо не помня. На момента. А според случая то е просто интуитивно. То изкача. Да, изкача. За изясняване на ситуацията ти предлагам едни бързи въпроси, в които да не ти остава време да мислиш. Готова ли си? Давай. Каква е Венето Харизанова, когато обича? Никаква. Сладникава, зла, добра. Минавам през всичките онези 100 състояния, за които ти казвам. Всичко. Всичко, всичко. Всичко може да се очаква. А когато мрази? Не съм мразила още. По-скоро мога да мразя, може би, човек само който обичам, ама го мрази само за малко. А каква е когато мрази? Бурсук. Мълча. Мълча, докато не ми мине. Игнор пълен. Тотален игнор. Каква си в секса? Според зависи от настроението. Дали съм яла шоколад или не съм. Кога, на кого и защо се ядоса последно? Преди 2 часа преди да дойда тук, защото ми изчезнаха кучетата, избягаха по улицата, т.е. ядосах се на 40 кучета. Лоши кучета. Лоши кучета. Покажи най-страшния си поглед. Тръпкилите побиха. Сега не мога. По-добре да не го виждаш. А най-милия?